това видео ще ви разкажа за правото на семейен живот и изключване на граждански брак в България. Всяко едно лице има право да сключи граждански брак и да има семейство, включително чуждите граждани, които имат предоставен бежански статут, хуманитарен статут, временна закрила или се намират в административно производство по предоставяне на международна закрила в България. За целта лицата, които ще се женят, следва да дадат изрично своето съгласие, тъй като никой не може да сключи брак по принуда. За да сключите брак в България, трябва да отговаряте на няколко условия. На първо място не трябва да имате предходен брак, тъй като многобрачието в България не е признато. Също така не трябва да страдате от психични заболявания, които да са ви лишили от правото самостоятелно да упражнявате вашите законни права. Трябва да имате навършени 18 годишна възраст. Вашият съпруг или съпруга трябва да са от противоположния на вашия пол, тъй като еднополовите бракове в България не са законно признати. Освен това, трябва да имате валидни документи за самоличност. Брак в България се сключва пред длъжностно лице по гражданско състояние в обреден дом по избрана от вас община, ако поне един от отстъпващите в брак е български гражданин или е чужденец, който има обичайно местопребиваване в страната. В това число влизат чуждите граждани, които имат предоставена международна закрила или временна закрила. По време на сключване на брак трябва да имате минимум двама свидетели, които заедно с вас подписват акта за граждански брак. Те могат да бъдат както български граждани, така и чужденци, които имат валидни документи за самоличност. Ако в момента сте в процедура за предоставяне на международна закрила, бракът следва да бъде сключен в тази община, която е посочена във вашата регистрационна карта, издадена от Агенцията за бежанците. Освен регистрационна карта за да сключите брак, трябва да имате и валиден национален паспорт. Наред с това, вие трябва да представите и следните документи. Декларация, че не съществуват пречки за сключване на брак. Може да получите този документ от обредния дом, в който планирате да се ожените. Препоръчително е да се снабдите с него предварително. Медицинско свидетелство. Декларация, че сте наясно с заболяванията на вашия партньор, ако той или тя имат такива. Освен това, трябва да имате документ, удостоверяващ семейното ви положение. Съответно, че нямате друг сключен брак в момента. Можете да получите този документ от посолството на вашата държава на произход. Той трябва да е издаден през последните 6 месеца и да е преведен и заверен на български език. Ако съответно имате бежански или хуманитарен статут в България, може да удостоверите семейното си положение чрез нотариална декларация. Сключването на брак с български граждани не ви гарантира, че автоматично ще получите разрешение за пребиваване. Ако сключите фиктивен брак с цел получаване на разрешение за пребиваване, то вие рискувате да бъдете изнудвани за пари от вашия фалшив съпруг или съпруга. Следва да знаете, че компетентните органи на МВР, които издават разрешение за пребиваване, извършвайки съответните проверки, следят за наличието на фиктивни бракове. Както сте свободни да сключите брак и да изберете за кого да се ожените, така също имате свободна воля да се разведете. Разводът е процедура, при която сключеният граждански брак се прекратява по съдебен ред, чрез подаване на искова молба в съда. В България развод може да се иска както по взаимно съгласие на съпрузите при постигнато споразумение между тях, така и чрез подаване на искова молба от единия от двамата съпрузи, когато е настъпило дълбоко и непоправимо разстройство на брака. Последиците от развода се отнасят както до разпределението на общото имущество, така и до определянето на родителските права, ако в брака има родени деца. Развод пред българския съд може да поиска всеки един от съпрузите, ако поне един от тях е български гражданин или ако е чужденец, който има обичайно местопребиваване в страната. За държава с обичайно местопребиваване се счита тази, в която имате установени трайни връзки, където е вашата работа, семейство и поради други причини от личен характер. С подаването на молбата за развод съдът задължително разглежда и решава следните въпроси. Кой от съпрузите ще се грижи за децата, ако имат такива? Кога другият съпруг ще има право да се вижда с тях? Издръжката на децата. Също така ползването на семейното жилище и запазването на фамилното име след брак.